Добра среща, скъпи приятели, ценители на сладките изкушения. За днес менюто е гофрети. Те могат да се гарнират със сладко по избор, могат да бъдат и солени. Има много рецепти за гофрети, което не е странно. Напоследък солените гофрети станаха популярни, но сега ще се съсредоточа върху една, можем да кажем, класика. Две са основните рецепти за гофрети. С мая и с набухвател, който може да бъде сода, може да бъде и бак пулвер. Точно този вариант с бак пулвера ще покажа сега. Как става това? Ами като се разбият яйца, обаче, за да се получи тази пухкава консистенция, белтъците трябва да се разбият отделно от жълтъците. И така, в сухата купа, за да станат белтъците на пухкав сняг, трябва да ги сложа. Включвам миксера на максималната степен, за да може по-бързо белтъка да поеме въздух и да се получи ефекта. Ето това е почти твърд сняг. Какво се случва с другата купа? В нея трябва да сложа захар, олио и това, което ще гарантира на устоймия вкус и консистенция, хрупкавост е газираната вода. Единствената естествено газирана вода в България – Михалково. Иначе в традиционната рецепта се слага само прясно мляко. Тук обаче, за да постигна нещо по-различно, което ще се хареса от всички, смесвам прясното мляко и и газираната вода. Сега разбивам за кратко и добавям захарта и олиото. Съвсем малко захар, която помага на гофретите да бъдат с карамелен вид и хрупкава коричка. И постепенно 80 мл олио. За всеки случай пояснявам, млякото е студено. Сипвам го постепенно и продължавам разбиването. И в самия край газираната вода. По 125 мл мляко и газирана вода. Две трети от работата е свършена. Какво остава сега? Да смеся сухите съставки. Пресявам едновременно брашно с бак пулвер. Това ще стане в купата с жълтъците. И една щипка сол. Това е много интересно при сладкишите, защото подсилва техния вкус. Обърквам, хубаво да се смеси всичко. И когато се получи еднородна смес, прехвърлям при белтъците. Веднага започва образуването на балончета. Това е благодарение на минералната, естествено газирана вода, единствената в България, Михалково, която дава много на повечето печива. Предпочитам с тел да разбивам, а не с миксера, за да съм сигурен, че ще смеси всичко добре. Но, дори да останат неразтворени гранулки брашно, не е проблем, защото това после прави нещо като топченца в гофретата. Ето така, трябва да е като лепило. И слагам тук. Сега вече внимателно обърквам с бъркалката, не с бъркалката, с шпатула, за да не спаднат белтъците. Ето така. Гребвам внимателно, без да бързам и размесвам. И остана да загреем гофретника. Едно старо печиво, характерно за Белгия и за други западноевропейски държави. Но оттам идват гофретите, които в оригиналното си название се наричат waffles. Често преводачите във филмите казват, сега ще ви дадем вафли за закуска, като се има предвид, че ще дадат гофрети. Целта е да изчезне белтъка, по-скоро да се смеси и да се получат ето тези мехурчета тесто. Това е правилната консистенция, за да станат гофретите.
След като фритюрник, щях да кажа, гофретника е загрял, въпреки че с незалепващо покритие, аз винаги се застраховам, като намаслявам леко плочите. И това го правя при първата доза. След това вече не мисля, че е необходимо. Сега, за да станат хрупкави гофретите, внимавате и не прекалявате с сместа. Слагате тънък пласт. Ако сложите много тесто, пак ще си спекат, но няма да бъдат толкова хрупкави. Според мощността на гофретника, 3 до 5 минути трае изпичането. Ако не са изпечени, просто няма да се отлепят. Как беше? Най-добрият начин да устоиш на изкушението, като му се отдадеш. Следователно, ще го направя. Така, вижте сега каква е сърцевината на гофретата. Ето я тъничка. Но тя не е много сладка, а хората обичат сладко. Затова накрая поднасяте с каквото сладко прецените, а най-тривиалното е да се поръси с пудра захар, както ще направя сега и аз. Така най-ми харесват на мен. Готвача продължава със своята дейност да пече гофрети. Децата пристигат, по-бързо ги изяждат, по-бавно се изпичат. Това е характерно във всяка една семейна кухня. Споделих прекрасна и любима моя рецепта за гофрети, която промених с газирана вода Михалково. Всичко хубаво и до нови срещи и сладки мигове в кухнята и на масата. Чао!